кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Сезонна продукция на десетки производители от региона преобладаваше днес на общинския пазар в град Сандански. Цените на най-търсените зеленчуци в момента производителите определиха като нормални и дори ниски. Най-търсено сега остава зелето. За зелето и за морковите има търсене. Каква има цената? Левче аз го давам, защото си е наш. Нагоре гледам лев и 20, лев и 30, аз го давам левче. Си го гледате? Ние си го гледаме. Как е рекордата тая година? Тая година е добре зелето. Ние имаме водичка, пресреди градината ни минава водата и сме добре. Кои не имат вода, изсъхнаем. Ма нашето е все още хубаво. Ма бабата вече стара, 76 години. Едно левче. А търсят ли го хората? Купували си сега? Да, сезона е сега. Сезон. Какво е сорта? Кюсе. Кюсе? Да, ваше производство? Купалница, от Гърги. 80 стотинки. А сорта какъв му е? Кюсе. Тази година? Добра ли е от към реколтата за зелето или? Еми за производителите не е много добре. Че ниска е цената. Под един лев е ниска цената за зеле. Кажете ни какво друго предлагате? Виждаме и карфиол. Неговата цена каква е? 1,50. А от него има ли търсене вече? Еми има, да. Слага се вече. Туршийките се почват. 60 стотинки цената на зелето. Кюсе, крекото зеле. Ваше производство? Лично капотово. А хората търсят ли го? Това е най-евтиното зеле на пазара в Сандански. Карах доста зеле. Е, това остана. Сега се търса зелето. Болен ли сте тази година от реколтата? Цели чували. Ми ето, щом са едри зелките, значи реколтата е добре, да. Предлагам собствена продукция, плодове. Ябълки, грозди, дюли. Какви са цените? Цените 1,50 ябълки, 1,50 на една цена всички плодове. Много трудно реализираме. Има много вносна стока и нашата българска стока, понеже е без субсидии, конкуренцията от Гърция или Македония е много голяма. Просто там субсидират, при нас няма нищо и ние на тази конкуренция просто не издържаме. Колко години се занимавате с земеделие? Много години. От малка с мама работя полето, което е съм била при нея и сега непрекъснато работя. Няма, все по-трудно става. От година на година все по-зле. Цената на карфиола варираше от лев и 30 до лев и 50. Тази на царевицата почти навсякъде беше лев и 20. На пазара интерес предизвикаха и първите за сезона мандарини, като тяхната цена беше средно около лев и 60. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.